деца, за младоземците, от дедата и бабата, от Германия. Поздравяват малото семейство, техните родители, за всички гости и започват. Двадесет, четиридесет, шейсет, осемдесет, сто, сто и двадесет, сто и четиридесет, сто и шейсет, сто и осемдесет, двеста, двеста и двадесет, двеста и четиридесет, двеста и шейсет, двеста и осемдесет, триста! Един ключ за бабата. Живи драми за младоженците, за кумовете и за сватбарите. Продължава 320, 340, 360, 470, 400 лева, 420, 440, 460, 470, 500 лева. От дедът и бабът и 10 точки за оркестъра. Благодарим ти, живи дрънко си. За бабата и за дядото от сватовете. От сватовете за дедото и за бабата. Така от бабата поздравява германците, англичаните. Сега започваме с отбарите. Така, от сватбарите подариха на младото семейство 2000 лева. Нека да са живи и здрави, Господи ни благослови. И от братчето от Германия 1000 лева. От брата. Лева и Николай от Англия 300 лева. Нека да са живи и здрави. И специален поздрав за англичаните и за германците. 20 точки за оркестъра от фамилията. Thank you.
zapalite. Иван започва с 10, 20, 30, 40, 60, 70 лева от Иван. Продължаваме следващите дарунащи. Нарашко казвам, Нарашко. От Гилян Сатарян. Миша от Стара Загора. Лена Добринка. Започват с 50, 100. Музика, 100 лева музика. И 10 точки за оркестъра. От Бата Мишо и Кака Добринка. Айде, моето браче, имаште 200 човека. 150. 200 лева, бате Мишо, Кака Добринка. Кълчина Кабазова. Господина от Германия, 20 лева, 40, 60, 80, 100, ключетни са. Лева от господина от Германия. Благодарите, благодарите, продължаваме следващи дарунащи. За Минчо, извинявам се, друга, отбивяват младоженците и започват с 50, 100, 150, 200 лева от Минчо специално. И 5 точки за оркестър.
за всички германци и австрийки, нека да са живи здрави. И за всички приятели, за нашите братче, нека да живи здрави. За всички от Германия, Австрия, Родия, да си върнем у дома, и наши деца. За всички от Германия, кога ти да ни перия, да си върнем у дома, и моите деца. Браво, браво, браво. Продължаваме следващите. От нелепа подарявам един юрган на матото семейство. Хабиби, колеги, дайте ми... Продължаваме съвършно. Марияна на заповяда. 50, 70, 90, 100 лева от Марияна, нека да са живи здрави. Продължаваме следващите. Сенко и Мима. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. От Сенко нека да живе бя. От неговата съпруга продължаваме следващите дарумащи. От Пешко специално и неговата съпруга. 50, 100 лева, нека да живи здрав нашето обраче. Така, от мъжката страна обиначи, цялата компания да забавяра. Демек първа маса да забавяра на Данцига. Обраче добри, започва с 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева добри! Нека да живи здрави! Ай, сега да видим кои са с
Marko Gemita. Pozdravljamo maloženčete i podarim na maloženčete 100 leo. Lepo da živi grad. Nema značene pričeke. Od Stara Zagora i Radio. Za najmodernata baba, tvoja najmodernata baba. Najglotinjata. Od Radnivo. Lena Ema. 150 leva od Lena Ema. Od Radnivo. Nekada se živi zdravi. Kabasa. Lena Rosa, 100 leva. Od Lena Rosa, 100 leva. Podari. Na mladu ženske, nekaj da se žive zdravi. Gospodin, ima da se vi. I Lena Rejna, 100 leva. Od Lena Rejna. Помоляваме гостите едноминутно мълчание за бабата на младоженника. Едноминутно мълчание. Благодарим ви, благодарим ви. А тедото? Отдето специално започва с
per esempio. Chiucci? Chiucci? Sto? Sto in giro. Questa! Questi per esempio. Questa! Questi per esempio. Certo mi sto qui. Бащата на светлайката е дал парична сума 700 евро и 300 евро подаръци. 1000 евро общо от името на светлайката. Брати и бащата. Още малко от 3 секунди, ай! Браво, браво, браво! Браво на малата! Продължаваме с следващите. Семейство. Първо ще даруват бабата и дядото. Хайде заповядай, бабо. От дедото и бабата. 20. 40. 60. 8. 80. 100. 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300. Ключека. За дедото и за мамата. Най-яки ключек на оркестъра. Thank you.
Благодарим ви. От ведата,
Vesta Nena, od najdog brata Nena, Petruša. Тега продолжаваме следващо дъновещи. Дай го кученка Петруша! От братовчетката Мария. 150 лева от братовчетката. Нека да са живи здрави. Продължаваме с следващите дъновещи. От именето и Антон. От Испания 200 лева! От испанците. Али ни ключи. Продължаваме следващите дъновещи. Четките на Ивета. Чека на Олимпа му. Първата братовчетка на Светята. Подарява на младото семейство. 50. 100. 150. Котелски вечер. Още 10 точки заборил. От твоя желание ключове. Като за музика, да. Златарешки ключове. Ай. Златарешки ключове. Thank you.
nemamo probleme koje tu dominos. Братом Чеки на Радослава, колко пари? 150 милиона. 150 милиона братом Чеки на Радослава. Ева на ново си бърза, бе, бабо. Ева на живи, драма да си. Продължаваме следващите. На Ирина Масюта! Компания тук на Данцига. Веднага, на момента. Става въпрос за пари, момчета. За батерията започва с... ...50... ...100... ...150... Нека да са живи драми. Шефа Бори да направи нещо за тебе. За батерията специално. Отзвърна започва с 20, 40, 60, 80, 100, 110, 120, 130, 140, 150 лева, 200 лева от Зоя и шампиона. И продължаваме следващите. А, 250, аз разбрах. 250 от своя едното семейство. Всяка майка ще бъде невежна. 20 дружки за оркестра! Oh,
Продължаваме следващите дарености. Батко Иля. Айде, заповядай, батко Иля. Фа мажор. Фа мажор, колеги. Uma vento mare basta o ver e de gelera e de gelera. Браво на оркестъра! Следващите румащи! Батерия със семейството си, 20, 40, 60, 80, 100. Батерия със силно на неговото семейство. Така продължаваме с батко Живко! Бата Живко започва с 50. 100! 100 лева бата Живко, специални 5 точки за оркестъра. Мерси, бата да се живе здрав и за всички гости. Евелина с мъжа си, 100 лева. Подариха нека да са живи здрави. Бате Митко със семейството си заповяда. Започват с 20, 40, 60, 80, 100, 110, 120, 130, 140, 150 лева от Бате Митко. И баща му дава 5 лева, най-хубави кучет горили на времето. Хайде. Браво!
да заповядаме и кон нашите брачи. Со семейството си. За битки за неговото семейство. Бате Митко. И неговото семейство да вияваме до женители. Техните родители и всички уважавани гости за кръстниците. Нека да са живи здрави. Дълъг семейен живот, много здраве, но здраве да не може се отървете. Дава 100 лева. Не, на дължените 10 точки на оркестъра. Колеги, дайте. Thank you.
компанията за Бавиара. И тайно, и компанията за Бавиара.